Капачка по капачка и левче по левче спасяват живот. В това вярват организаторите на инициативата Капачки за бъдеще Мартина и Лазар. В края на миналата година със средствата от рециклирането на пластмасови капачки те дариха ковьоз за болниците в Червен бряг и в Чирпан. В Чирпан през миналата година са се родили 169 бебета, 10 от тях недоносени. Ковьозът, с който разполагат там, обаче е от 1976 година. На предишната благотворителна инициатива, която се проведе на 14 април пред стадион Васил Левски, бяха събрани 20 тона капачки. Средствата от тази кампания бяха разпределени именно за Чирпан. За 9 месеца сме рециклирали над 30 тона пластмаса и сме закупили 2 ковиоза. В рамките на следващите 30-40 дни втория ковиоз ще бъде в болницата в град Чирпан. В края на септември отново ще бъдем на националния стадион, отново ще събираме много пластмасови капачки и ще очакваме много хора да се включат отново. Хората, които са ни били стационарни пунктове, ако искат да продължат да ни бъдат стационарни пунктове, да се свържат с нас, за да може да ги впишем на нашата страница в Facebook. Ако се чудите дали може да събирате не само капачките, но и бутилките от минерална вода, например. Масово хората, когато съберат и бутилки, става много по-обемно количеството пластмаса, което съхраняват и започва да им пречи, нямат пространство. Губят мотивация и от добрата, нали, кауза и цел, те в един момент започват да събират негативи към събирането и затова не ги призоваваме да го правят, но ако имат пространство и могат, нека да го правят. Този път от Капачки за бъдеще отправят призив към организаторите на концерти и различни спортни мероприятия, най-вече футболните мачове, да се включат в инициативата. Ето как. Търсим начин да достигнем до капачките, които се събират и се изхвърлят всеки път преди футболните мачове, особено преди големите футболни събития, където, както всички знаем, на входа на всички бутилки им се махат капачките и изхвърлят се, а това са множество труби и чували с капачки. И тези капачки те могат буквално да спасяват животи на бебенца. В последните години инициативите за събиране на пластмаса станаха изключително популярни и в тях се включват все повече хора. Това може да направи всеки един от нас. Нужни са няколко стари капачки. От прах за пране, безалкохолно, фломастри и маркери и кой каквото има. А доброволците са избрали да даряват точно тази апаратура, защото всяко трето дете в България, което е било в ковьоз, получава увреждане, тъй като наличната техника е на повече от 20 години.